МТЛ Нистрова, добър ден. Добър ден. Обаждам се на този номер с 4-те девятки, всъщност, който е за играта. Спечели ми с СМС, не знам с какво. Но нищо, вчера получих един СМС, че съм спечелил награда и че като отговоря на следващия им въпрос, ще се получа наградата. И аз отговорих на следващия въпрос, ама не съм се получил никаква награда. Това съобщение има предвид, че наградата са ви бонус точки. Не е упоменато допълнително в съобщението, но това е наградата ви. А това що за награда е някакви точки? Бонус точки, отговаряйки вярно на този въпрос по този начин, вие имате възможност да спечелите повече точки в този период от време. Отговаряйки в друг период от време, нямате възможност за толкова голям брой точки. Да. В крайна сметка, вашите точки определят участието. Добре, аз обаче не разбрах никакви точки, какви съм спечелил, колко точки съм спечелил. Упоменати са, само един момент, за поздравлението ви влезе в бонус зоната. Следващия въпрос е за, само един момент, за 310 милиона точки. Не го пропускай. Преди това вие сте отговорили, предполагам. Аз преди това отговорих, защото пък преди това пишеше, че съм спечелил награда. Да, отговори, спечели подарък. С кое животно се идентифицира популярният... Така, това е въпрос. Да, и аз отговорих и искам да знам каква награда съм спечелил. Затова поне да ми кажете колко са тези точки, да им се порадвам. Да, 250 милиона. 250 милиона точки. Добре, благодаря. Може ли ако там имате връзка с тези от играта, които измислят, да им кажете, че аз им подарявам 8 милиона точки от моите. Да разполагат с тях както преценят за добре. С нещо друго мога ли да ви бъда полезна? Милови, не. Благодаря. И аз благодаря за важната приятен ден ви желая. До чуване.